Здравейте! Време е за рандеву. В следващите минути отново ви предлагам да се потопим в светът на актуалното и музикалното. Детройт, бе, Детройт! Доста време преговаряме с една звукозаписна компания, компанията на Eminem. Дали сам или с някой, при всички положения лягаш. Винаги съм бил за. Сами аз съм участвал много години. Просто решихме да направим нещо заедно. И кога си спомням, Чико май каза, дай да направим кючек. Ние винаги се стремим да бъдем в крак с модата. Затова в следващите минути ще обърнем внимание на какво нововозелите. Предлагаме ви един забавен кючек с едни готини изпълнители. Уважаеми зрители, намираме се на снимачната площадка, където беше заснет един уникален клип. Сега тук, като чуете кючек Козел Вовозел, трябва да си представите ни яки чалгаджи, а в същото време виждаме ни готини млади хора, които са направили як кючек. Да започнем както си трябва от идеята. На кого беше тя? Вдигна ръка. Кой ще говори първо? Идеята малко спонтанно стана. Смисъл, просто си говорихме така и обсъждахме световното първенство. И даже не спомняме кой подхвърли точно. Обсъждахме топката. И Джабулани, Джабулани, то самото име си е интересно. И някой каза Джабулани кючек. И тогава спомням, Чико май каза, дай да направим кючек. Стане много готино. И така, общо взето. Чико е инициатора на целия проект. Благодаря на него реализирахме. И това е. Всъщност не се занимавате с музика професионално, нали? Ами не, не. Работим тук в софтуерната компания, но според мен се получи много добре и сигурно ще има и втори проект. Очаквайте много скоро. На майтап един албум ще издадете. Да, не е изключено, значи с музика са свързани Поли и Влади. Влади написа музиката, след това сглоби клипа. Поли, въпреки че я предупредихме от предната вечер, успя да дойде и да изпее песента, за което много и благодарим. Благодарим също и на Влади, че толкова бързо и толкова професионално се справи с целия проект, да успее да го сглоби. Всичко заснехме и аудиото го записахме за 3 часа общо. Компанията на толкова много мъже. Виждаш ли си в тях и в бъдеще да работиш с тях? Доста приятно. Аз не съм единствената дама в целия проект. Има още две момичета. И се чувствахме доста добре и трите. Сред такава огромна мъжка компания. Доста бързо се справила и подготвила за това изпълнение. Пасва ли ти текста на твоята същност като човек? Ми да. Няма лош човек да участва в нещо забавно, пък и нямах друг избор, освен да бързаме, защото всичко трябваше да стане много бързо за 3 часа. И клипа е заснет, и песента е записана, и след това има такава друга работа с Губяема, той може да каже повече. Но общо взето, заедно 3 часа сме работили. Това е така един съвремен, модерен сега кючек с една препратка към чалгата от едно време, особено в клипа. На режисьора ли беше идеята? Ами, значи идеята за клипа е обща. Всъщност така коментирахме какво ще бъде
Някои сцени са измислени по сценарии, имахме си сториборд дори. Но имаше и сцени, които просто почвахме да снимаме и виждахме, че се получава добре и решавахме да го направим по този начин. Но определено търсихме ефект на, и на звученето с някакъв аранжимент, който е много такъв, така да се каже, посен от към инструменти и звуци. Просто наистина кючек от едно време и клипове, които на такива песни, които са просто от едно време. Купата е вече тука, джаболаните не е тука. Футболисти, капитани, всички друга джаболани, джаболани. Ключек. Джа, джа, джаболани, джаболани, джа, джа, джаболани, джаболани, джаболани. Футбумафани. Джа, джа, джаболани, джаболани, джа. Джабулани, джабулани, джабулани.